Майкъл Дел, основателят на компанията Dell Corporation, твърди, че компютрите е необходимо да бъдат надграждани на всеки 18 месеца, като това е било актуално към 80-те и 90-те години на 20 век. Към днешна дата обаче този период от време е доста по-кратък, а това се отнася и за професиите, които имаме. В смисъл такъв, трябва постоянно да ги надграждаме, защото голяма част от професиите ще изчезнат, а немалка част вече са и изчезнали. Това е благодарение на технологиите, които навлизат в живота ни. Това е днешната история и днешното вдъхновение. И ако ти искаш да надградиш своите знания, умения, опитност и как да подобриш своето финансово състояние чрез професията на 21 век и да получаваш 500, 2000, 4000, 5000 лева на месец, напиши думичката "Искам" или "Ме последвай" и аз ще ти покажа как в рамките на няколко месеца да постигнеш този резултат и да се чувстваш наистина щастлив. Пожелавам ви прекрасен ден и до скоро!